Здравейте, хора! В днешното видео ще направим нещо. Ще пограбим едно нещо, което първо трябваше да го разреша, което отне много време. Е този камък и ще продължавам с вас. Това е камъка, да ти използваме. Да направим. Аз съм на село, така че това е гигантско. Mám много гигантско. Чакай. Добре, хора. Сега ще трябва да сложа всичките просто сега зарухме го и моя план е тези малки дъски да ги сложа вътре там. В камъка ще ви покажа какво стане. Сега, хора, вижте какво направих. Знам какво стана с малките, обаче ще изглежда много яко. С това го подпираме така тук. Е като момент. Ако не знаете, и аз много не знам как значи тази дума. Сега мога да се пробвам. След това го забия в земята. До ето това. И аз ще съм напълно готов. И аз съм готов. И мога да си почина. Изморих се, това ми отне поне 20 минути. Чао!